Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Намираме се в края на лятото, началото на есента и около нас е пълно с най-различни плодове и зеленчуци. Реших да направя една апетитка с два вида чушки, с сливи и други зеленчуци. И сега ще ви представя продуктите за тази апетитка. Виждате, има много продукти, може някой да пропусна, да ми спомена, но всичко ще бъде описано в описа на рецептата, както във всяка рецепта на канала Ями Ями. Тук имаме тиквички, тук имаме патладжан, тук имаме чесън, тук имаме чушка сиврия, тук имаме чорбаджийски чушки, които са червени, но не са люти. По отношение на чушките искам да ви кажа, че няма абсолютно никакво значение какви ще бъдат чушките. Каквито намерите, такива сложете. Другото нещо, което тук е характерно, това са сливи. Хубаво е сливите да бъдат сладки, те освен хубав вкус придават сладост. Следващото нещо, което искам да ви представя е лука. А това са люти чушки, те ще дадат пикантния вкус на апетитката. Другите неща, които са ни необходими, това е олио. Вместо домати, който иска може да ползва истински домати, но те, тъй като трябва дълго време да се преработят, аз ще ползвам доматено пюре, хубаво доматено пюре. Ако искате, пак казвам, може да си сложите домати, които да ги редуцирате. Подправките ще бъдат много прости, това е сол, червен пипер и черен пипер. Най-трудната част в тази рецепта, това е почистването и нарязването на зеленчуците, което ще направя след малко. Нарязването и почистването на зеленчуците ще правя в реда, в който ще ги добавям в апетитката. Започвам с чушките. Отрязвам коронката на чушката, след което я отрязвам на две. Тази част, в нея няма семки и я слагам директно в купата. А тук семки има. Изваждам така наречената плацента, изчиствам семките и в този вид тя вече е готова за употреба. И по този начин правим всички чушки. И така, скъпи приятели, вижте, по този начин трябва да се направят чушките. Дали са по-големи, дали са по-малки, по-дебели и така нататък. Така трябва да изглеждат. Започваме с сиврията. Сиврията по същия начин. Режем половината от чушката, другата половина я отваряме и премахваме плацентата с семките, така да такова чисто да остане. Сега започваме да режем лука. Няма нужда да се реже наситно. Достатъчно е да се реже на такива полумесеци. И лука е готов, нарязан. Сега започваме с сливите. Сливите нарязваме вадим костилките и всяка половинка нарязваме още веднъж на половина. Не режете на дребно нищо, защото след това, когато правим пастата, така да я наречем, когато правим соса, много ще пръска. Затова трябва да бъдат по-едри парчетата. Ето, сливите вече са готови. Също искам да ви покажа скелетките чесън, вече са обелени и те са готови. Сега се вземаме с лютите чушки. Искам да ви кажа, че лютите чушки, тяхното количество зависи от вашето желание. Ако искате по-люто, сложете повече, ако са по-малко люто, сложете по-малко, а може и въобще да не слагате люти чушки, ваша си работа. Трябва да се премахнат дръжките до край и чушките остават цели. Без да ги отваряте, без да се чистят, просто само махате дръжките. Накрая, но не на последно място, останаха тиквичките и патладжаните. Тях ще нарежем по следния начин. Режем на 4 по дължина, така, след което ги режем на сравнително малки купчета, триъгълници, както искате. Така, нещо такова да се получи. Нарязваме и патладжаните и тиквичките по този начин. Всички зеленчуци са нарязани и сега да ви покажа. Това е лука. Това, както виждате, са тиквичките и патладжаните, може да са заедно. Тук са едните чушки, другите чушки, сливите и накрая
тая чесъна и лютите чушки. Сега започваме термичната обработка. Първо ще изпържим чушките. В тази тенджера сложихме капака, скъпи приятели, за да може чушките едновременно да се пържат и да се задушават. Разбърквайте от време на време. Чушките си врият, зелените чушки са вече изпържени и ги вадим от олиото. Както вече казах, в същото олио слагаме червените чушки. И тях ще изпържим по същия начин. Сега, скъпи приятели, е момента, в който трябва да посолим чушките. Посоляваме ги на вкус, колкото преценим. И разбъркваме. Червените чушки са изпържени и ги слагаме при другите чушки. Сега посоляваме и червените чушки на вкус и разбъркваме. И оставяме така на страна. И така, скъпи приятели, сега в олиото слагаме лютите чушки. И тях ще запържим. Лютите чушки също се изпържиха. От тях ще слагаме във всеки буркан по една, а където не искаме да е люта апетитката, ще слагаме, няма да слагаме. В тенджерата слагаме да се запържи лука. Слагаме лука наведнъж. И запържаме лука докато омекне. Така, лука поумекна, леко се позапържи и е време да сложим чесъна. Чесъна го слагаме сега, защото сигурно знаете, че той много бързо загаря. И затова го слагаме в последствие, преди лука да бъде готов, да е съвсем омекнал. Чесъна започна да си отдава аромата, леко се позапържи, лука омекна и е време да сложим тиквичките и пътладжана. Така продължаваме с запържването. Слагаме капака да се изучава. Сега е момента, в който трябва да се сложи отгоре още олио. Колкото желаете, вие преценявате колко олио да сложите. Ето, скъпи приятели, вече са сварени зеленчуците и сега е време да сложим сливите. Те ще дадат сладост, ще видите колко вкусно и интересно ще стане. Ето, вижте, зеленчуците, сливите, всичко се сготви, остана почти на мазнина. Сега е време да сложим доматеното пюре. Ако вие правите този сос с домати, трябва предварително да ги сгъстите или да ги сложите сега и да ги сгъстите колкото е необходимо. Разбъркваме и оставяме леко да се сготвят и доматите, които са сварени, след което ще подправим соса. Забележете, скъпи приятели, че колкото повече се бърка, толкова повече цвета става все по-хубав. Мисля, че на гъстота вече е добре. Сега е време да сложим подправките. Слагаме червен пипер. И слагаме и сол. И разбъркваме. Сега ще опитаме соса, за да видим как е на киселина. Дали е много кисел, защото доматеното пюре е кисело. Като цяло сливите би трябвало да отдадат своята сладост, но ако има нужда, ще сложим малко захар. Опитах соса и иска малко захар, защото е доста кисел. 2 лъжици захар, на такова количество не е много, вие си преценете за вас. И разбъркваме. Ето, скъпи приятели, нашата зеленчукова смес вече поистина и сега е време да действаме с пасатора.
Опитах сместа, скъпи приятели, и трябва да добавя малко солчица още на вкус. Мисля, че тази гъстота е добре. И сега да го опитаме отново. Сега вече наистина е добре. Следва пълнене на бурканите. Аз ще използвам бурканчета 380 мл. Вижте колко са хубави. Мисля, че това е абсолютно достатъчно. И започваме да ги пълним последния начин. На дъното на буркана слагаме от сместа, след което слагаме няколко от зелените и от червените чушки вътре, след което допълваме с сместа отгоре. Ако ще бъде люто, слагаме накрая една люта чушка и пак допълваме с тази паста. Ето го, буркана готов. Пълни се малко по-дръбът, такова нещо да представлявам. Така ще направя всички буркани. Вижте как изглеждат. Чудесни. Сега трябва с хартия да избършаме гърлата на бурканите, за да могат да лепнат около капачките. Защото ако има нещо останало, те няма да могат да вакуумират. След което затваряме буркана, тупкаме го леко. Тези буркани сега ще затворя и ще нареда в варника и ще ги варя 15-20 минути. Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в моята кухня. Това са бурканите с нашата апетитка, с чушки, които сварихме 20 минути. Сега ще отворим един буркан и ще видим какво сме приготвили. Така, избрах един буркан. Така, чухте как изпука. Сега ще извадим да видим какво имаме вътре. Това е пастата. Това е лютата чушка. Така, и това са другите чушки. Червените, зелените. Ще изложим малко магданосче отгоре. И ще я пробваме как е на вкус. До чинийката с чушките и пастата сложих малко бяло самомърено сирене. Това не е сиренето, което аз правих, това е купешко, но мисля, че това много отива с тази паста и с тези чушки. И сега вече е дошъл момента, в който да ги опитаме. Искам да ви кажа, че това е нещо божествено. Това е вкусът на лятото, вкусът на есента. От съвсем леко се е улетило, вижте, това е лютата чушка, която, ако искате примерно да ви по-лютичко, забърквате с другите чушки и става миш-маш, става люто. Това не е трудно да се направи, но иска малко повече време. Заслужава си времето, защото наистина е много вкусно. И погледнете за няколко часа колко буркана направих. Ако имате по-голям казан, може да направите повече. Ще може да си отворите и да си хапвате такова вкусно нещо. Искам да ви кажа, че тази паста, в която са чушките, по нищо не отстъпва на хубавата лютеница. Просто наистина е страхотно. Не се колебайте да си направите, ще останете много доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!